Много се радвам, че отново сме заедно за втори път в TED и за, може би, енти път с тази книга пред различни публики, защото явно имаше нужда от нея и затова ще започна с края. Ще започна с това, което се случи преди два дни. Беше толкова вълнуващо, че аз само като си спомня или като отворя сайта и го погледна, ми иде наистина да се разплача. Опитах се да спася кътче от Търново, то няма да стане, няма да се спаси. Но в душите на хората, вълните, които се надигнаха на гняв и на порив за спасяване, мисля, че са достатъчни. Случайно бях там, по някакъв друг повод, и видях как между абсолютно прекрасните мънички, не големите паметници на културата, там изкуствени или естествени, които водят туристите, а мънички, автентични, възстановени, обитавани, някой е забол многоетажна, бетонна, поправиха ме, железобетонна конструкция, на която асансьор ще качва гостите на чалгата, там ще да има чалга, за да не се уморят по стръмните търновски улици, защото те вече са загубили тази връзка с поколенията, дето векове наред. Припомних на моите читатели в дневник, вестник Дневник, че то беше дописка, но тя беше синтез на това, което 4 години правим с автора ми, доцент Александър Геров, който в случая го играе фотограф, иначе теоретик по компютрите и нататък. 4 години се опитваме в много по-голям мащаб да направим нещо, което избухна сега в този мъничък мащаб. Припомних на читателите, че Търново, освен че е съществувал няколко века, ще върнем на София после, но нека да стои една къща да ни напомня за какво сме тук, че Търново е бил възстановяван точно 15 пъти от бедствия, жестоки бедствия. Но не може да се спаси от това бедствие, което го сполетява в момента. Бетона забоден между рушащите се паметници на културата. Никой не може да го спре. Когато един добър американец, подиграват му се и на него в сайтовете, се опитал да купи един-два обекта и да ги възстанови със собствени пари, не да си ги носи като някой мост от Лондон в Америка, а да ги остави на Търново и не да печели от тях, защото как ще печели от български народ? И на него му се подиграват и две години не му дават разрешение. Министерство на културата и съответния институт не му дава разрешение да възстанови един исторически хотел от 1903 година. А гостите на изложението, за което бях отишла, бяха настанени в един отвратителен, грозен, все едно ви знаете какви са хотелите, пръснати насам, натам из провинциалните градове. И това е трагедията. Това е трагедията на Търново. Никой не може да махне този бетонен, не знам как да го нарека, между китните мънички сгради, засенчващ при това катедралата, която е била разрушена от поредното земетресение, той е много изтърпял Търново, и възстановена с ръцете на хората, деца се качвали по хълмовете, а не на асансьори. И това няма спасение. И какво се получи по форумите? Просто е неописуемо. Четеш и се радваш, че има хора, които могат да мислят и да чувстват все още. Ето за това направихме тази книга, която за щастие се изкупи. НБУ не само, че имаше смелостта да издаде, ами сега се радва и на лаврите да прави вече второ издание, допечатка на тази вече щастливо разпродадена книга. И само ще ви я покажа, преди да я оставя, защото си имам тук записки. Аз не съм си научила добре уроците като вас, не знам как се взимат изпитите. Горе-долу това представлява 300 къщи, заснети от доцент Александър Геров. И защо е така? Защото ние имаме отношение към миналото на България, културното, архитектурно минало на България. Той е потомък на Найден Геров. Моето семейство имаше къща, подобна на тези, която се наложи да разруши, за да не му я вземат, защото в един момент взимаха къщите на хората. Ако много им харесваха къщите, а ние им харесваха хората, имаше и този момент. И за това започнахме да описваме къщите. И добих кураж от една мисъл на Джеймс Джойс, все пак най-великия съвременен писател, с най-великия роман за щастие, преведен на български, ако имате време. Някой път му обърнете внимание, Одисей, който казва за своя роден град Дъблин, който той описва в един ден
върху 900 страници, но така, че вие просто се едно, че сте били в Дъблин. Няма за един ден да я прочетете, но за един ден го е обходил. И казва така, ако един ден нещо разруши Дъблин, в моето описание искам да е такова, че да могат хората да го възстановят. Ама той не е имал предвид нито самоволни разрушения от хората, имал и предвид човека някакво природно бедствие. Презумно му е минавало, че може хората да рушат къщи или да не ги възстановяват. Но да избързаме нататък. Защото отношението към града, към антропологията на града като архитектура, архитектурната антропология на града, се създава с векове. Необходимо е хората да се възпитават в това. Модерната архитектура има своето място. Тя се гради върху старата архитектура. Тя не може да разруши старата архитектура и изведнъж да се появи нова, защото хората няма да си спомнят какво е било преди тях. А забравим ли какво е било преди нас, ние просто губим корените си. Това е най-важното. И затова има едно такова човешко умение да се разхождаш из града, нарича се фланьорство. Така са го нарекли в Западна Европа, когато са имали време за това, през времето, когато България се е възстановявала и се е градила, да обикаляш градовете и да намираш красивото в тях и да можеш да го описваш или да го в стихове или в картини. И като говорихме за Търново, защо сме тъжни, когато гледаме улиците на София или на Търново? Защото много от къщите се рушат, а няма кой да ги спаси, няма кой да ги възстанови, освен тези щастливи къщи, които са завещани от велики българи, направили от България след освобождението за 70 години това, което в Европа е създавано 7 века. Защото са имали съобразителността. Това е къщата на дипломата Данев, това е къщата на Савови, фамилията Савови, от която ние помним Стефан Савов, председател на Народното събрание. Тази къща е дело на един от великите български архитекти на София, на София и въобще на България, Георги Фингов. Българските политици след освобождението са знаели, че трябва да се изравнят с Европа и чрез архитектурата те са създали този най-пряк мост до Европа. Няма нужда да подписваме документи век и половина по-късно. Наемайки европейски архитекти, като Грюнангер, като Петър Паул Бранк, като много-много европейски архитекти, които са идвали в, това е Фингов, разбира се, са идвали в България да използват пространствата на една все още незаселена страна за своите проекти. Не, естествено, за времето са били много модерни, до толкова модерни, че сецесиона, който е бил пренесен от тях в България, вече е бил до някъде отречен в Западна Европа, като при навлизащия стил модерн се е казало, че стигат толкова орнаменти, те са детска работа, дайте да бъдем по-рационални. Така че тези вълни в архитектурата, които естествено се отразяват в съвсем модерната архитектура, но добрата модерна архитектура, не бетонните конструкции, са се чувствали и тогава. И това е банката, която всички знаем, така спорна в наше време, но тя е била създадена от великия банкер Буров, за чийто живот едва сега разбират хората, което е, той е спасявал България неведнъж и е платил с главата си след Втората световна война. Всички знаем какво се е случило. Същия архитект Фингов е направил тази прекрасна къща на един търговец на захарни изделия. Това е шоколадената къща и днес тя е възстановена, за щастие, имала е късмет да попадне в ръцете на добронамерени собственици. Това е също банка в София. Всички тези перли са останали пощадени от бомбардировките. Много по-малко са разрушили бомбардировките, отколкото хората с ръцете си по една или друга причина, най-напред защото са ненавиждали собствениците, са рушили къщите им, както повече или по-малко се служи с моята семейна къща, а след това защото са искали да ги използват за друго и те вече са загубили своя традиционно предназначение. Тази къща е отразена в романа Тютюн, защото собственика, Палавеев, даже за фамилията сега има една така псевдопиеса, британски съвет се помещава. Димитър Димов е гостувал
често в къщата, възприел я интериора им и я предава като къщата на море в тютюн. Тоест, архитектурата живее в емоциите на хората, живее в спомените им, в общуването. Това е... мисля, че е турското посолство, те толкова се приличат, толкова са красиви от великия архитект Грюнангер, когато българското правителство след освобождението наема да работи в България и той изпълва не само София, но и много други градове с перлите на своето творчество. Двете къщи се състезават дали ще на Яблански, с влизането на София виждаме като порти на Яблански и на Сърмаджиев. И двете, едната беше много така съборена, както знаете, турско посолство беше, китайско посолство, съжалявам. За щастие е някаква много богата фирма, която я възстанови до последен детайл, не я остави да бъде разрушена от клошари и от какви ли не така хора от улицата. В турското посолство е живял Ататюрк, който е бил военен аташе и, както всички вероятно сте чували, се влюбил в българка. Обаче баща й, който пък бил военен, не му позволил да се ожени за нея, защото това не позволявало историята. Човека си останал ерген цял живот, нищо, че е създал хубава, свясна Турция, която, за съжаление, сега нещо май се разваля. В тази къща е живял един велик български, тя е също близо до Орлов мост, един велик български лекар, който е направил 28 000 операции, зарязал е кариерата си, за да участва във войните и за да спаси страната си, се е опитал да бъде известно време министър. Хората са ставали министри преди 44-та година, за да спасяват страната си, а не да я разоряват. И за това е платил с главата си по възможно най-жестокия начин. Вероятно сте чували историята на професор Александър Станишев, който е подписал смъртните актове на 120 убити на 1 февруари, интелектуалци и политици на България, и е застрелян, наведен над последния смъртен акт. Сина му в момента е известен хирург, сърдечен хирург, интернист, който не може да обитава тази къща, както се случва с повечето къщи. Тя беше иранския културен център, така или иначе. Фамилията на Станишев е живяла тук. Това е една спорна къща в момента, на която може да и се случи нещо неприятно, ако настроите 6 етажа отгоре, срещу което ние всички се борим. Това е на великия интелектуалец. Толкова много имена, как да ги запомня, човек Иван Шишманов и неговия син. За личности, за които... Сега ще си взема едно микрофонче тук. Личности, за които също много не се говори, защото са били прекалено умни за тези, които са заели властта след 44-та година. За щастие вече в новото време техните произведения се изучават. Но тук е бил един литературен клуб по подобие на литературните клубове на Жорж Санд, създаден от украинската съпруга на професор Шишманов. Така че тук е тръгвал интелектуален живот. Това са все къщи на интелектуалци в София. Това е на героичен генерал. Сега тук искам да спра за няколкото секунди, които ми остават. Райна Княгиня. Ние знаем само като героиня, но тя е най-страдала майка на петима синове. Четирима от тях са убити от народната власт, защото са били герои по фронтовете. А който е бил герой по фронтовете до Втората световна война, че и във Втората, тя не е знаела това за щастие, защото тя си отишла 17-та година, когато те са вършили своите подвизи по бойните полета, а тя е куцукала из квартала, за да изражда децата на дипломатките, и като българките още не са дорасли до това, дето трябва дипломирана акушерка, каквато тя е била от Москва, да им помага в този момент. Нейните страдания е описала в 50 страници автобиография и нищо не споменава по-нататък, но всичко се събира от информацията. Всичко вече съществува като информация, няма нищо скрито. В тази къща, която тя сама е построила със собствени сили, не е градила, навярно, е идвала на гости вдовицата и вече осиротялата откъм дъщеря си майка на съпруга на Христо Ботев, Венета Ботева, чиято дъщеря някъде около времето, когато тази къща е била построена, е загубила единствената си дъщеря. Ех, от немърливост на лекарите и тогава. А тук е живяла Кирил Ботев и неговата майка, т.е. снахата Венета едва ли идвала често в тази къща, както моите така изследвания на времето показаха, но това няма значение. Пак творба на големия архитект Фингов, защото те са били земляци. Ботев,
Фингов и Маричков, автори на... Това е от Никола Лазаров, също велик български архитект. Това е дума на Фингов, който в момента се разрушава още повече. Това е оставено на милостта на някакъв бизнесмен, който е купил и който абсолютно не оцени и на природата. Това е велики архитект, кмет на София Иван Иванов, който прокарва водопровода. И... Така, знаковата къща, която наскоро беше спасена от разруха, наистина, слава Богу, институти, интелигентни хора се завтекоха и оправиха нещата, доколкото това е възможно. Още един писател, Петканов, който е написал най-прекрасната хронология на страданията на българина през Първата световна война, Морава зора кървава. Просто ако някога ви попадне да я прочетете, толкова модерна проза, сравнима с Йовков, никой не знае, никой не го интересува. Сирак Скитник, великият художник, критик, творец, чиято къща е уж под грижата на радиото, защото той дълги години е бил директор на радиото, в момента е отново безпризорна, не се знае какво ще се случи с нея. Велик архитект Георги Стоилов я прави с характерната за времето си релефна немска... Нещо сбъркахме. Така. Шармаджиев също велика. Тази къща скоро няма да я има. Много от нашите къщи повече няма да ги има. Това са 300 къщи из България. Искам да скочим набързо на няколко града. Къщата с, за ягодите вече знаете. Мъчим се да я спасяваме. Мъчим се да спасяваме и тази къща, построена в същия стил. И ето, това вече не съществува в Пловдив. Но поне това, което е вписано в книгата ни, може би все още ще остане. Галериите се пазят, някои от големите сгради, това е вече в Сливен, прекрасна къща на търговците на Вълна, текстилотърговците, възстановени, много от тези къщи са възстановени също от чужденци, в случая от Миролио. Вие си купувате вероятно туалетите на Миролио или пиете неговото вино, а той всъщност е възстановил 4 къщи в Сливен. И мислите ли, че сливенци го обичат? Не искате да го споменат. Така, маазите в Сливен. Вече минаваме на розотърговците в Казанлък. Тази къща има по-добър късмет вече. Тя е попаднала в добри ръце. Тази къща остава така. Също мисля, че на Фингов в момента не мога да направя справката, но това е на един от розотърговците. Те са знаели за какво влагат своите пари, но сега потомствата не знаят как да ги опазят. Тук вътре са стените са изписани, това е на фамилията Стайнови, стените са изписани от Иван Милев, прекрасния ни символист, тези, които учат изкуство, не може да не го знаят. Просто по приятелска линия той е помогнал за изписване. Дарителството в България е една от основните мотивации. Търговската гимназия в Свищов е дарена от човек, който е напуснал България, когато напуснал Свищов при второто му изравняване с земята от руските войски, при втората руско-турска война. Три пъти руските войски са изравнявали български градове с земята. А в момента в Свищов искат да му да направят паметник на Александър II. Нали, вечна му памет, но защо паметник, след като града два до три пъти е бил опожаряван от неговите войски в интерес на имперските интереси. Нищо лично срещу Свищов. Така или иначе, на това място е построено и читалището, и може би времето ми свърши, но това е идеята на цялата книга. Когато имате време, можете да се запознаете с историята на още, може би колко останаха от 200 неотразени къщи из 11 града на България. Обикаляйте ги, гледайте ги с очите нагоре, а не надолу.